Болната истина за българите и българските държави. Преселение на българите от Велика България по различни части на Европа и създаването на Дунавска България, първата българска държава, попадане под 200-годишно византийско робство, създаването на втората българска държава, другата част от българите заселили се из Европа са се претопили, 500-годишно турско робство. Идват руснаците и създават третата българска държава, обявяваме война на създателя си и губим Добруджа. Благодарение на Съветският съюз в България има някакъв просперитет, създават се фабрики и български марки като Чавдар, Мадара, Правец и други. След 45 години достигаме над 9 милиона население. Голямата разруха след 1989 е видна и сега, в България не съществува краен продукт с българска марка познат по света, населението не се знае реално дали достига 6 милиона, няма как да се знае реалният брой на населението, защото у нас гласоподаватели са мъртвите и изселилите се в чужбина българи. Моралният упадък на българина днес позволи да го управляват политици, които в нормална държава щяха да са в затвора. Вече години у нас не може да се създаде правителство, много държави в света са се самоунищожили, а не са били унищожени. Кога ще дойде реда и за четвърта българска държава? Историята го показва, българинът не може да се самоуправлява.